Дани, 7 чисти положения след един страхотен матч. От 5-та минута нататък Беласт се доминира, но отново не успя да ги вкара. Как се преглъща една такава загуба, която преспокойно може да бъде и победа, нека не се лъжем? Това въпрос не може ли ти да отговаряш? Защото 7 чисти положения, кой е създал 7 чисти положения срещу Монтана? Монтана има 2 мача, които са допуснали по 30 ситуации на матч. Един от най-добра защита заедно с Добруджа. И аз не мога да разбера, че толкова ситуации създаваме. Но това не е стар проблем. Но матчи, аз се гордея с тези момчета, защото този матч не мога да кажа, че си игра на една врата, но хора, които са гледали, трябва да си възхищава малко на тези момчета, които се опитаха до края да играят срещу в момента лидера. Нали, аз знам, че този отбор има качество, ние знаем и силни, слаби страни и си мисля, че успяваме да противодейства добре. Но когато си машкари излизаш един срещу отбора, който играе много силно в контратака, рискуваш. Много момчета си представя добре. Но за съжаление така. И да сме създали, да сме били по-добър отбор на терена, за съжаление загубихме един мач, който изобщо не заслужаваме, но за съжаление загубихме. Сега да дигаме главата и да си продължим напред, че имаме още 3 мача, които трябва да изиграем по най-добрия начин. Видя ли се това самочувствие? Възвърна ли се всъщност менталното състояние на играчите след тежкото поражение от Лудогорец, за което сподели преди началото на сблъсъка? Аз да ти кажа, началото, когато видях момчета, малко не бяха оплашени. Тези момчета бяха малко притеснени, защото след един резил като мача с Разград, ние приемаме един добър отбор на Монтана. И е нормално. Но мисля, че това, което сме го направили през седмица. Какво сме направили през седмица? Аз съм ти казал, нищо не сме направили. Просто тези момчета трябва да знаят, че трябва да се възстанови ментал и да се забавлява на терена. Но си има указания, които трябва да си вършат. Също отбор как изнася, ние как пресираме. Коя фаза на игра, къде трябва да стои. И мисля, че на 80% от всички неща, които сме искали, сме направили. Но за съжаление се прибираме вкъщи сега да пием по-добре. Но живо поздраво, поздравявам най-напред тези момчета. Съжалявам, че някой път е така ние навънка не успяхме да направим толкова добри неща, колкото. А дали си говорим и тази седмица имаме много разговор по тази тема. Че менталитет, това, къде играеш без напрежение в футбол? Тези момчета трябва да знаят, ако искат да и имат амбиция да играят на по-високо ниво, трябва да си оправиш с напрежението. Трябва да се справиш срещу по-добри. Трябва да знаеш, че когато играеш срещу добри отбор, като Монтана, като Добруджа, като Дунав, като Янтра, оттам вече някой треньор от тази група и от чужбина може да ти търси. Но ние да бим последни, така нататък, това на мен не ми прави кеф, не ми прави кеф, но се гордея, че тези момчета, поне тук на комито, не ми разочарова. Но навънка имам няколко мачеви, които се тръгнах много разочарован. Не от характер на отбора, но от поведение. Очакваш ли това да се промени в матча с Янтра? Пак тежко пътуване, доста километри до Габрово, много и се насъбра напоследък. Ние няма как. Пътувам, доколкото знам, може би матчът ще е в Търново, доколкото сме разбрали. Има някакъв ремонт на стадиона, където няма промяна. То си е 6 часа, няма как. И ще пътуваме. Сега ще почиват. Няма да се почиват. Сега ще си направим възстановяване и се надявам така една Монтана да ни подценява малко, когато играем навънка и тези момчета, които сте видели, че не мога да кажа, че тези момчета няма поведение, няма характер. Те момчета има начин на игра. Не може само тук на цар Самуил. Те трябва да знаят, че навънка е нещо, което също ние треньори търсим. Постоянство. Но някой път има напрежение, няма напрежение, но те сами трябва да разберат колко е важно да вземат точки навънка и да показват най-доброто от себе си.